Да, говори си. Я се върна за София. Добре. Ай сме малко рано. Номер 86, драги зрители. Успех. Ето, драги зрители, това е нашата гордост. Иво, извинявай, може ли едно интервю да те направим? Едно интервю, другарио. Искам да знам само днеска колко бири изпихте? До тук 3. До тук 3. Значи ще бъдете на 12-то място. Ако изпихте 13 бири, ще фаворита за днеска, да знаеш. ще бъдете на второ място. Нали? Искам отново да ви привлека вниманието. Има намерено портмоне. Другия с разни шарни петна по него. Втория фаворит. Поставям го на регистрационната шатра. Изгубено портмоне, намерено на трасето. Добър ден. Бончо. Вие сте наша гордост също. Да го запишем на кадър. О, ето го и Байкай. Прословутия Байкай. Другари, вижте го, това е момчето. Не се притеснявайте, готин тип е. Просто името му е такова Байкай. Светлин. Нищо, че е бавна. Давай смело, браво! Един кадър там, един кадър тук, един кадър там. Давай, браво! Да. Той не са профитата, нали? Не, още не са. Пази се. Усетих Озито. Вибрация по земята. Озито ли беше? Не можах да го познаят. Браво! То остана и с нас. Давай, Митка. Дай, Вики, дай! Айде, Иве, давай! Нора е падала. Так му ще я кажа, Евелина не може и преди ние. Дай, Марто, дай! Съдаване. Така. На пето място е номер 2. Анелия Атанасова. Застани отстрани на стълбичка. Отстрани. Добре.
втори номер. Обиса място. Така. Елия, получаваш ваучер по Макс и поздравления от мен. Друг път пак да участваш. Така. Следва номер 40. Номер 40. Димана Георгиева. Браво. Поздравление. Ти получаваш един ваучер. Заповядай. С тези ваучери може да си купите стоки от веригата магазини на Fullmax. Има ги не само във Варна. Предлагат всякакви спортни стоки и мога да кажа, че е добър избор да пазарувате от тях. Като посетите магазините им ще видите, изборът е голям и нещата са с добро качество и с добри цени. Така. Идва ред на медалистите. Номер 31 е на трето място, да заповяда на стълбицата. Номер 3. Симона? Къде е Симона? Чакаме Драго. Айде, пляскайте, за да дойде по-бързо. Айде, Драго. Драго се е засилил. Освободете му писта. Бързо, да не отнесе някой. Така, писта. Браво, Драго. Ето там от другата страна на стълбичката застани. Добре, явно всички трябва да са на стълбичката. Айде и тебе да така качим на стълбичката. Девчо, Целко ще стреля за улов, ще останем гладни. Toto е видео. Готови ли сте за наградите? Тук някой вече се е качил на първо, на второ, на трето. Всъщност второ място е свободно, но един участник се опитва да го превземе, въпреки че е висок колкото стълбичката горе-долу. Айде да го качим. Така, резултатите са готови. Наградите са в мене. Хайде, снимайте децата и след малко вече почва официалната част. Понеже тръгваме много близо до завоя, да бъдете особено внимателни. Пак казвам, това не е състезанието още, състезанието ще е малко по-късно. Моля да няма хора без каски, ако някой няма каска, Славчо от нашия клуб ще му даде. Още една каска има. Бягайте ви, бягайте.